Пореден ден. Пореден ден от остатъка на моя живот, в който се чудя какво да правя и какво добро дело да свърша, за да ме запомнят с по-добро и едните поколения и да бъдат вдъхновени от мен. По този начин, бидат ли вдъхновени, ще успее частица от мене да промени и бъдещето, което може да не доживея. Ако живот и здраве, Мартинчо дойде. Ако живот и здраве, Мартинчо някак си дотаса. Даде ми още една дозичка окня и марук. Аз тук виж успея да ги преживея и доживея и начивея. Тези работи. Така е. Но като гледам как върват работите за сега, не ги виждам да са възможни. Не ги виждам да са възможни. Преди малко изгря слънчицето. Беше много комфортно. Много комфортно, като се раззелени тази хубава зелена маса. И си казах, ай сиктире, аз откъде накъде няма да изляза. Откъде накъде няма да излезе стария дядо. Да се разходи навънка. Да се зареди с енергия от тази хубава природа. И както си го мислих, едно е да го искаш, друго е да го направиш, трето и четвърто е да го можеш. Обаче аз не мога, реших да пробвам да го направя. И именно, обикаля ми си диря късмета. С какво ново премеждие тази вечер ще осъмна. Дали ще осъмна, дали няма да осъмна. И изобщо се не знае. Да. Но нищо. Вечерта е пред нас. Една кола ще мине. Вечерта е пред нас. А времето е с вечерта.